И здравейте на всички, аз съм Мадер и тук при мен са Пика и Секирцата, обаче сега няма мой те да се чуват, защото ми се бъгна в рапса. И и ми се бъгна много тъпо в рапса. И сега съм в моят сървър и това е кандидатура за сървърът на Bullcraft. И да започнем. Добре, това е нашият Enchanting Table Room и това е нашата хубава къща голяма, дето проектне специално за сървъра ти. Да не оцениш как билдваме, тъй като положихме доста усилия. Това тук ни е фермата, която се бъгна тотално и да. Това не е първоначалната къща, правена за 20 секунди сигурно. Няма че е. Преносния смисъл на думата. Големи сме, смисъл аз съм на 15, аз съм най-малкия, аз съм на 15, те са на 17 и колко? Да, 19. И по-нататък като си оправя това ще снимаме, ако ни приемеш, ще снимаме в сървър и ще снимаме тримата. И ще им чуеш гласовете и забравих да кажа, че това е тройна кандидатура. Много искаме да играем в този сървър и да. Значи всичко е на survival, няма читнати глупости. И просто няма защо, тъй като сме се развили този World, но тази къща я нямаше. Играем в него от 5 дена някъде, по-малко, не знам. Това е Nether порталчето и това е някакво да ти кажа. Дано да наприемеш и чао, бай!